Европейския съюз финансираше България, но го финансираше точно за да може да изгради през структурите на държавата тази публична среда, за да може ние, българите, да живеем тук при нормални условия и да се конкурираме в законова среда. Ние не направихме това. Ние се занимавахме с тези пари да подпомагаме икономиката, което значи, която политическа партия е на власт, тези икономически фирми получават определени пари. Не е смисъла на Европейския съюз това. И те ни го казват. Силна държава в секторите, които формират публичната ни среда, където учи детето ми, където се лекува майка ми, където няма страх от бандит на улицата, защото има полицай и където инфраструктурата е добра. Позволява ми да се чувствам гражданин на европейска държава. Това е роля на държавата и няма кой да я замести там. И всякакви либерални или социални утопии от 90-те години всъщност доказаха това. За Бога, търговия в здравеопазването. Сериозно ли? Смисъла на търговията, на конкуренцията, на всичките тези мантри е в крайна сметка печалбата, нали? Защото смисъл на търговското дружество е да печели. От какво печелиш? От моето лечение? Сериозно ли? От моето лечение може да печелиш само ако минимализираш разходите или ги прехвърлиш върху мен. Кому е нужна тази мантра, която и днес продължават да говорят?